Казвам се Антония Ковачева и съм асоцииран сътрудник към Националния природонаучен музей. Освен това, правя своята докторантура в Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Любовта на моя живот и научната област, в която се занимавам, е хироптерологията. Това е една много сложна думичка, която всъщност разкрива една много хубава част от нашия свят. Това е науката, която изследва прилепите. За да разберем повече обаче, ние не можем да гледаме само за едно единствено животно. Като, например, ето този двуцветен прилеп, който точно днес беше спасен от площада Света Неделя. Въпреки, че те са едни изключително пухкави, симпатични и нежни животни, с едни много нежни крилца и мембрани. Те са животни, които имат много сложно поведение. Областта, в която аз се занимавам, е как хищниците откриват своите жертви. И всъщност аз работя с едни прилепи, които се хранят с какълци. В момента, последната публикация, с която работя в момента, е свързана с това как скакалците откриват потенциалните хищници и какви са начините, по които те се предпазват. Една истинска война, която се случва в задния ни двор. Аз започнах да се занимавам с тази тема и с прилепите въобще, защото когато бях в първи курс в университета, аз присъствах на една презентация от мой колега от Националния природонаучен музей, която ме накара да се влюбя в този свят, за който се знае толкова малко. Защото ние живеем в един свят, изпълнен с чудеса. И единственият начин да го разберем по-добре е когато се ровим по-надълбоко и по-надълбоко в неговите тайни.